Семейството на Магда и Красимир живее в русенския квартал Средна Кула. Имат 3 момичета и 1 момче. Хриска е най-малката. Ненавършило половин година, детето е отделено от родителите. Настанено е първо в болница, а след това в институция. Повод става кожен проблем, провокирал скъпоструващо лечение. Ето като беше в дома Хриска, те цял ден плачеха за нея. И не можеха да й кажат името. Бебето иска ми мамо, бебето иска ми мамо. В дома не позволяваха да ги докарам. И чакаха 1 година се без нетърпение да си дойде. И накрая като си дойде, да видиш какъв радост, какво щастие. По цял ден плачеха за нея. Като слезем на улицата и като видят някой беби, винаги се сещаха за нея. Независимо от произхода или стандарта на живот, всеки родител иска най-доброто за своите деца. Има някои, които не могат да го разберат, като навидат малко по-моргави, вечно не насмятат за хора. Пък за мен не е така. Дали е турчин, дали е българин или циганин, всичките сме хора. Няма значение цвета, дали си бял или черен. Всяко дете има право на семейство. Заедно се решим, заедно се гримираме, заедно си говорим. Бащата цял ден го няма. Ние всичките сме приятелки вътре. Като имам нещо, като ми доскочи, сядам и с тях си говоря, почвам да им разправям как сме се запознали, как сме се оженили и те ме слушат. Сещането е хубаво. Да имаш 3 момичета. Излизането на детето от системата на институциите е бавен и труден процес. Сами и без подкрепа, младите родители едва ли могат да се справят с плашещата ситуация. Като чуда и като ми кажат, че е болна, примерно, или на инжекция, пак ти става притеснително, прибира се вкъщи, пак се притесняваш. През нощта, като спа, ставам, имам навика цяла вечер. През 10-15 минути аз заставам да ги загъвам, защото те се отгъват като спат. Тя като ги загъвам, за нея се сещам. Те си викам, хубаво ги загъвам. И нея дали има кой да я загъва? Все си мислиш. Не става, като ти липсва детето ти не. По-добре си е да се при тебе. Екипът на Надежда и домове за децата България подкрепя хората да се справят в сложната ситуация. Оказва помощ, дава съвети, насърчава семейството да вземе най-доброто решение за детето. Израснала съм просто покрай много деца. Ни понеже бяхме 3 деца, малко ми изглеждаше. И си отива по Чичо си Оледа си, дето имат повече деца. Те имат по 7-8 деца и си там бягах да стоя. Там имало повече народ. И зато и не ми прави впечатление, от малка съм свикнала. 14 месеца след разделата с близките, Хриска се връща при своето семейство. Успешна реинтеграция. Перспективата да останат заедно и да продължат напред. Мисля, че не бих я дала пак на нея. И каквото и да се случи, съгласна съм с месеци наред да лежа по болниците, стига да съм с нея. Просто тази 1 година ми беше много трудно. И наново пак да преживея същото, че освен мене и децата, няма. Не бих такова. По-добре да си е до мене. Родителите имат нужда от компетентна помощ и подкрепа в труден момент. Друго си е да са вкъщи. Щастие, какво друго може да изпитвам. Щастлива съм, че всичките ми деца са при мен. Да ги гледам как растат.
3 поколения са заедно в голямата фамилия на дядо Митко и баба София в Авияна. 11 синове и дъщери раждат свои деца. Не се боят да гледат многобройна челяд. Една от дъщерите, Сийка и Бисер, имат 4 хлапета. Иван ходи на училище, Зейнеп е бебе, а Ерол и Неджля са близнаци. Ерол е със семейството, но Неджля от месеци крее по болници и институции. Когато първия път я закарахме в Русе, те на нас ни казаха до 10 дена. 10 дена я ще живее, я няма да живее. Дай се Боже на тебе да ти кажат, тъй как ще се чувстваш ти. За твоето дете да ти кажат. Другото от татъка я чака. Те са едно сърце. Те едно цяло, тя като се разболее и другото се разболява. То нощно време не може да спи. По цели вечер не плаче за нея. Близнаците се раждат на пръв поглед нормално. Месец по-късно момиченцето Нежля е прието в болница заради гърчове. С времето положението му се влошава. От дома пък аз се ради с шиши. Той с лъжица. Ще ми вярваш ли? С бебешки храни я храних в къщи. Колко време аз как я гледах той дети? Как с бибировката, с шише. Давайте сондата на нея. Пред мене. Чакай, казвам, как с сондата ще ради той дети? Дай ти казвам, с шишето да си го ради. Не, мамо, ти няма да се мислиш. Че, какво да направя аз? В болницата викам, като не искат ти викам, ви да я храните, да я поите, викам. Бабата или аз ще остана, викам, ще си я гледам както трябва. Не може. Не може, викам, ви си варете. Семейството иска да си вземе Неджля обратно. Обикалят болници и лекари в Полски Тръмбеш, Бяла, Русе, Велико Търново, Плевен. Дават всичките си пари. Събират желязо, ходят пеша, гладуват. Той има една приказка, аз съм съгласна Господ на мене да дава тази болест, аз да умра, че тя да живи. Как ще стане тази работа? Аз всеки ден съм моля на Господ. Да вземе моята душа да даде на нея. И как я гледахме той дете? Толкова сборчеви си направих, толкова заеми направих, само викам да отида да я видя, викам, да я карам където трябва, ама никой не ще, никой не помага. Родителите имат нужда от помощ на време, а не когато вече е късно. Екипът на Надежда и Домове за децата България полага неимоверни усилия да помогне за спасяване на момиченцето и връщането му у дома. Отделено от майката, от близначето, от близките, детето развива особена форма на депресия. На практика само отказва да живее. Последно, когато ходих, няма една седмица, беше се направо, се удря с ръце, с крака, слаших одеяла на детското легло да не се удря клевичката. И как ще умира той дете? Колко хора са дошли тук? Село го убиват той дете, ама за тях на проклетия пък се е живо той дете. Все тъй викат, все умира той дете. Те не са й дали този живот, че те да я убият. То си има кога. 9 месеца си го носила, болките му се стърпяла. Толкова дни нощи не си спала заради него. Гладна съм стояла по болниците. Чай да го зафърлим вече. За какво ми тъй? Защото имам други деца. Друго дете, ама и то моето. И него съм го раждала аз. Всеки може да приказва, стейте ги, те нямат нищо, тя не може да си го гледа. Вярно, нямам пари. Аз не съм възможна. Бедни съм. Поне виждаш. Независимо от происхода или стандарта на живот, родителите винаги обичат своите деца. Историята на Неджля обединява усилията на още партньори и доставчици на социални услуги. Всеки момент майка Сийка и бебето Зейнеп ще отидат при болното момиченце. Заедно ще бъдат настанени в специализиран център за грижи. В трудни моменти партньорствата дават по-добри резултати от отделните усилия.
Имам желание всичките ми деца да са при мене. Вярно, гладни, жедни, боси, ама с мене да са. Всеки има една дума, де всяка майка иска децата да са добри. Майка с има ли ни отгледала? Я виж какви хора ни направила. Битката за живота на Неджля продължава в името на обичта и семейството. Нима познава кога ти викам, Неджля, айди. Майма, как ти каже тя тогас? Баба си винаги познава. Невяна дава на момиченцето си името Диляра – сбъдната мечта. Зачева я, докато е на работа в Германия. Мъжът, с който живеела там, тръгнал с най-добрата й приятелка. Невяна си идва в България, за да роди. Иска да остави бебето за 3 или 6 месеца, да се върне в Германия, за да работи още и после пак да си вземе детето. Аз не исках да я оставя, аз само предложих, нали, ако може за 3 месеца, както съм му казала, ако може за 3 месеца, щях да отида при сестра си в Германия, нали, да поработя, за да мога да взема някой лев, да се намеря някой квартира, нали. И те казаха, че не може, трябва изцяло да я оставя, нямало вече такъв дом. Бях изпаднала в такава паника, че няма просто какво да направя. Ни да я взема, ни да я оставя. И бях съвсем отпаднала, нали. Бях психически изнервена. И благодаря на тяхната помощ, те ми предложиха, нали, да остана тук, докато се намери вариант. Екипът на Надежда и домове за децата България намира подслон за майката и бебето в спешен прием на комплекса за социални услуги в Русе. Специалистите работят с цялото семейство на Невяна, за да съхранят връзката между майката и бебето. Поредица срещи убеждават фамилията в най-важното решение – да останат заедно. С тяхната подкрепа стигнахме до тук. Вече щях да се откажа, нали. Отидахме в майчин дом. Тя беше без холограми. Там стояхме 2 седмици. Малко повече, 2 седмици беше. И след това дойдохме тук и моята история е съвсем кратка, но ако тръгна от начало, деца вика, не ми се връща на началото. Бащата се съгласи, дойде, нали, припозная. Често майките са изправени пред невъзможен избор. Аз бих желала, нали, повечето майки да вземат правилното решение, не да се отказват от децата си. Знам, че да някой е много трудно. Нямат варианти, тъй като мене. И повечето майки сигурно зато и си оставят децата. То не зависи от майката. Майката никога не иска да се остави детето. Обаче такъв е живота, че оставаш, нали, между чука и ковалната и няма. Не можеш да я вземеш и да излезеш на пътя. В трудните моменти понякога родителите имат нужда просто от разбиране и емоционална подкрепа. Да се уверят, че не са сами, да повярват, че могат да се справят. Аз като майка за втори път изпитвам, нали, това чувство, обаче
С нея е по-друго деца. Имам едно момче, това е момиче. И зато я кръстих Диляра. В Диляра, в турския вариант, в арабския и в индийския вариант са 3-4 вида неща, обаче в турския означава сбъдната мечта. Родителите имат нужда от доверие и уважение. Надявам се да имам. Колкото мога. Не мога повече, защото и ще вземем и баткото и той трябва да започне на училище. И с него трябва да се занимавам. Просто не знам. Ако може да изтикаме тази зима, занапред може пак да се върнем в Германия, ама нищо не се знае. За всяка майка детето си е повече от нещо повече. Просто не може да се обясни. Гъвкава и индивидуализирана е подкрепата, която среща Невяна. Научава и полезни неща за отглеждането на бебето, дори и това как да го държи по коремче, за да облегчава коликите. Няма да падне, аз като я обърна и тя започва да плаче. Сърцата на родителите винаги са добри. Те искат най-доброто за своите деца. Те са ти просто опора, подкрепа, не знам, нещо, който трябва да живееш, да се чувстваш като родител просто. Аз винаги съм искала да имам 3 или 4, обаче с мъжете нещо не привърля. И първия се оказате и то начало много се разбрахме, обаче не мога да я доставя ни него, ни другия деца. Ни нея, ни другия да оставя. Варианти се намерят се.